Сега ще ви покажа всъщност какво има в една кутийка, какво може да очаквате и какво ще се случи след 10-14 дни. Когато отворим кутийката, виждате, всичко това са около 5000 микроскопични яйца на трихограма. Трихограмата, когато се излюпи, виждате колко е микроскопична, почва да ходи и подскача, макар че има крилца, не лети чак толкова, подскача като дървеница и започва да търси яйца на неприятели, на вредни насекоми, които нанасят щети на растенията в градините. Трихограмата, като всяко живо същество, има жизнен цикъл, тя не живее много дълго. Затова трябва да се опреснява и в горещото време се слага през 10 дни такава кутийка. Когато е по-хладно времето, се слага през 14, 15, може и през 20 дни, зависи от атмосферните условия. Много хора ни питат следното нещо. След 10-14 дни какво остава в кутийката? Има два варианта. След 10-14 дни, когато отворите кутийката, ще видите две неща. Едното е, възможно е да има, както изглежда сега, множество яйца, но като увеличите с телефона си на зум или поставите под микроскоп, ще видите дупчиците във всяко яйце, откъдето е излязла. Другия вариант е почти да няма яйчица. Пак зависи от много неща. Ако е много топло, отдолу има сладък сироп, върху който яйцата полепват и служат за първоначално подхранване. Ако е много горещо, сиропа изсъхва, черупките от яйцата могат да паднат и по кутийката да не останат много. Така че не се притеснявайте, когато видите, че има множество такива точици. Увеличете ги, за да сте сигурни, че трихограмата е излязла. Ще ви бъде интересно. Но главното е, че от всяко яйчице има дупчица, видима и ясно при голямо увеличение, от която излиза трихограмата. Не забравяйте да ги сменяте. На 10-14 дни, когато е топло на 10, когато е по-хладничко, след 14-15 дни. Защото защитата трябва да продължава дълго време, колкото и да сте защитили градината си. И вредните и полезните насекоми имат свойството да мигрират, така че може да ви нападнат тези на комшиите. И затова трябва постоянна грижа за растенията.